Хора, сега ви давам един урок как да ви се изпикае костенурката. Виждате ли хубаво? Слагайте си пръста в този тук. Чукате 1, 2, 3. Вижте, опуска се. Станаха 6. Ама нашата костенурка вече няма. Ето, видяхте ли, хора? Ти вече го прави за 5-6 път. Искате ли още веднъж? Айде малко по-късно. Или ще си изкара главата да му хапи, или ще се изпикай. Едно от двете. Хора, пикай, вижте. Забележете. Свърши пикнята, човек. Оп. Капи. А това е за Бойко Борисов. Това заслужава. Чакай. Айде, пусни. И тя е май от ГЕРБ. Няма да пикай повече. Ако кажем за БСП, ще се изпикай. И аз застани, ще пикаеш ли, моето момиче? За Иван Костов? Пробвай с Ахмед Доган. Айде, Ахмед Доган тогава. Турчин. Да, за Ахмед Доган трябва да се изпикай. В негова чест. Пикай му. Хора, свърши пикнята. Чай да изтичем. Ти за Бойко Борисов. Иначе бях сигурен, че за Ахмед Доган щеш да направи най-голямата порция. Пикня. Сега ще направи. Пусна се. Ти разбра. Да, виж. Сега си задник. Отпусна си, пък се стегне задник. И сега, нека пикай го стяга. Да пикай, го пуска. Ама пуска по-малко вече. Ами няма какво да пикай вече костенурката. Стига толкова. Айде. Чуваш ли? Айде. Как свести? Това е костенурката нинджа. На Бойко Борисов сестра му. И двама